Здравейте, казвам се Лъчезар Апостолов и съм главен редактор на списание Камиони. Днес списание Камиони тества за вас ето този влекач. Renault T High от новото поколение Evolution. Какво е новото при този камион? На първо място, обновената линия от двигатели. В случая имаме 6-цилиндров редови двигател D13, който е с работен обем 13 литра и максимална мощност 480 конски сили при максимален въртящ момент от 2700 Нм. При разработката на този двигател Renault Trucks е подобрило изгарянето на горивната смес чрез промяна на геометрията на буталата, на разпръсквачите, а триенето е намалено като цяло в двигателя. Оттам нататък новостите продължават с подобрения по кабината, външни, насочени към повишаване на аеродинамиката. На първо място ето този дефлектор тук и по-изпъкналото челно стъкло. Новостите продължават и вътре в кабината, която в случая е най-високата предлагана при модела, High Sleeper Cup, висока спална кабина, и също с обновяване на вътрешното пространство с цел комфорт, удобства и сигурност на водача. Обновена е и силовата линия и нейното управление. Става въпрос за познатата автоматизирана предавателна кутия Opti Driver, която има нов алгоритъм за по-бързо и неусетно превключване. В резултат на всичко това, при Renault Evolution, Renault Trucks обещава намаляване на разхода на гориво с около 10% в сравнение с предишното поколение. А сега, нека да видим дали това е така, излизайки на пътя с нашата композиция. Но нека преди това да почерпим информация от извора. Днес тук при нас са Иван Ушев, търговски директор на Renault Trucks България, и Никола Кюльо, търговски директор на Renault Trucks за Европа. Здравейте от мен, казвам се Иван Ушев, търговски директор за Renault Trucks България. Renault Trucks продължава своите подобрения, своите промени. След новия дизайн на кабината и подобрената аеродинамика, както и подобрения комфорт от миналата година, от октомври тази година започваме производството на гама T, C и K с новото поколение двигатели DE, както може да бъдат поръчвани с опцията Turbo Compound. Новото поколение двигатели с Turbo Compound очакваме до 10% по-добра горивна ефективност. My name is Nicolas Kilo. I'm Vice President for Renault Trucks Europe Sales, and today we are really excited to be able to present you our new turbo compound technology, which is really state-of-the-art technology in diesel engines. It's really part of Renault Trucks' strategy to decarbonize the transport industry, and that strategy relies on two pillars: massive investments today into electromobility, but also massive investment into improving the efficiency of our diesel engines. That's a significant evolution that you have here, and there will be more to come in 2023. Управляваме тестовия Renault T High 480 по маршрут от базата на Renault Trucks България край Божурище, магистрала Люлин до кръговото при Перник и обратно по Софийски околовръстен път, северна тангента, околовръстен път, магистрала Тракия, кръговото при Пазарчик и обратно до базата на Renault Trucks България. Първото, което трябва да кажем за новото поколение Renault T, е, че кабината предлага изключително много комфорт и удобства за водача и е щедра на пространство. Както казахме, това е най-голямата кабина, голяма високата спална кабина, High Sleeper Cup. Оттам нататък трябва да кажем няколко думи за седалките, които са много удобни, също са ново поколение и вече може да се съсредоточим върху карането. При теста целта е да караме изключително максимално възможно време на круиз контрол и на адаптивен круиз контрол и така на практика оставяме камиона и алгоритъма за управление на силовата линия да решават в коя ситуация, какво да се прави, на коя предавка да се движи автомобила и по този начин се постига най-добра горивна ефективност. Ако говорим за представянето на камиона на пътя, трябва да кажем, че новия двигател D13 предлага достатъчно мощност и въртящ момент. Въртящ момент е 2700 Нм и е наличен в много широк оборотен диапазон, в тъй наречената зелена зона, която се вижда на оборотомера. Прави впечатление, че камионът, както в случая, се движи на 12-та предавка, казахме на адаптивен круиз контрол и оборотите са под 1100. Абсолютно всичко се задейства автоматично, включително камионът сам преценява кога да използва тристепенната моторна спирачка, която се управлява с този лост, отдясно на волана и кога дори при продължително
спускане да включи предавателната кутия Opti Drive в неутрално положение, за да се използва кинетичната енергия на камиона. В случая управляваме на круиз контрол с зададена скорост 85 км в час, но виждаме, че камиона се движи с 90 км, защото в настройките има заложен допуск и по този начин се избягва излишното превключване на предавките, когато камиона се ускори или забави заради релефа на терена. По принцип, алгоритъма за превключване на Opti Drive работи в комбинация с системата Opti View, която познава топографията на избрания маршрут за движение и предвидливо превключва предавките и избира най-подходящата предавка, на която да се движим в момента, с цел ефективно движение и нисък разход на гориво. В новия Renault T High имаме обновен приборен панел пред водача, който е изцяло дигитален и дава всякаква необходима информация за работата на системите на камиона и за това какво се случва в момента. Обновен е и дисплея на централната конзола, откъдето също могат да се получават различни данни за движението на камиона и за шофирането. Управлението на круиз контрола и адаптивния круиз контрол става от няколко места. От тук по принцип е избора дали се завъртане на този превключвател, дали да си на круиз контрол или на адаптивен круиз контрол, дали да е включен или изключен, в случая светли зелено, което означава, че е включен. Настройването на скоростта става от бутоните в ляво под вулана, натискане напред увеличава, натискане назад намалява. С бутоните S1 и S2 водача може да запамети две различни скорости на движение. Другото, което трябва да споменем по отношение на новостите в кабината, са увеличените пространства за съхранение на вещи. Казахме вече новия дисплей на централната конзола, новото приборно табло пред водача, новите седалки, които могат да бъдат и кожени, и новия матрак, който е по-дебел, усилен, с по-здрави пружини и се предлага и с топ матрак на леглото. Също така имаме безшумен хладилник, както във всеки съвременен камион.